И какво става, хора? Аз съм Късен 54 и в момента съм в EnderGod PvP. И това е един епизод в EnderGod. Всъщност това е втори епизод. Не съм качвал отдавна, но спокойно. Вече имам време да качвам. И да, може да има лак, защото не съм си преинсталирал компютъра отдавна. И сигурно ще има лак, убеден съм. В момента съм в моя ниша. И да, не съм никакъв ранг. Ето, нямам нищо. Мисля, че е питвам. И няма кой знае, но сега ще ида малко на PvP. Стига да не лагва. Ще бъде хубаво да не лагва. И да, направиха ми аватар и банер. Оставя линк в описанието на човек, който ми го направи. Айде, сега да не лагва на RPP-то. Окей. Лагва. И то доста. Ема, какво спомня? Ще скочим до два пъти, колкото да има за това. Така. Окей. Няма никой. Доста малко. Ако искате тешър пака, ще оставя линк в описанието как да си го изтеглите. Окей, няма никой. Между другото мисля да карам другия сервер, тъй като ми се натиска много survival, обаче помислих малко и викам, ако почна на survival синглплеер, дали ще събере гледане. Поред мен няма да се бъде, защото няма да е толкова интересно, писал как ще копам такива неща. И пък някои хора, не знам, за сега няма да правя. Стелс лак. Добре, мисля, че има Kit Start. О, така, Kit Start. Мечтам, че друг епизод ще се бием с по-хубав сет. Защото не съм развит много. RPP ми предложите някой сервера да снимам в него, защото този сервер не ми е чак толкова забавно, тъй като нямам никакви приятели, където искат този сервер, нямам тим никакъв, затова искам да ви пращате коментарите. Ще оставя и скайп в описанието, къде ви да пак. Така, написаме го с лак, взехме някакъв диамант вече. Шерпа. Така. Диск. О, спинки. Така. Това ще е полезно. Окей, ще скочим дупката. Имаме храна, но нямаме полшенче. Не имаме. Така. Тук май ще има по-голям лак. Не, всъщност няма толкова голям. Добре, просто мега бруталното. Когато снимам ми върви с 25 фпс в дупката, а като не снимам ми върви с по-малко. Ето това. И този лак скоро няма да го имаш, тъй като си преинсталирам компютъра. Добре, тук има някакъв диамантен. Виждам го. Играй! Мале, наполовинка остана то. Добре. Някакъв друг се далям. Чакай да им до хома. Също така, като си преинсталирам компютъра, може да снимам CSGO. Опа. И на League of Legends, мисля. Защото аз още на League още съм бот, ама
Все пак шанс. Трябва да се научи. Окей. Няма никой. Нямам полшанки. Пари да дам. Нямам. Така. Снимам полшанки. Мама гай. Нали те? Малко по-силно. 2 странички. Фарка. И спитки няма ли? What the fuck? Спитките са махнати. Еми... Без спитки. То ще ме подпука сигурно. Аз стоям дупката. Някакви... А не. Мале, те там колко са? Аз съм за минимап. Окей. Много тъпо го направиха, че като паднеш долу в дупката ти взима деймидж. Ето ги моя сет. Добре, като гледам оня ги няма. О, мъга. Оня пиче там долу. Мисля. Ого, там някакви се бият. Ще малко ми стана. What the f... Значи не е бил така. Зад. Еми... Пишем пак One PP. Тя да ми си ги остава в андърчета, защото ще съм беден. What the fuck. Си вземем една-две голденки. Окей. Взех 2 голденки. И сега... 2 регенки. Фък. Добре. Както гледам няма никой. Излезнал някакъв тук. Той сега ще го изядем. Или той ме ще го изяде, не знам. Добре, някакъв. Един виска. What the f... What the f... Окей, то слаг. Много пречи, бе. То с чест, нищо не. И пак ще взем годен. Как ще покажа? Мамо! Това не съм го вземал. Бързо, не. Изгубих легендарка и продвесета, май. Легендарка. Не е кой знае какво. Добре, мисля да скоча последен път. И да свършим за това да заключително. Защото няма много материали. Нито пари. Окей. Прецакан съм. Добре. Не съм прецакан. Вие си знаете за кое съм прецакан. Няма споменавам. Добре. Добре, че се усетих. Толкова съм тъп. Забрал съм да скрия координатите на холма. Окей. Нищо. Аз първо се преместа, после си качвам клепчето. Така че... Може да... Не дейте ходете, ще е празно, няма нищо вътре в честите. И да. Скачваме и това ще изглючето. Омазано биха с тия хубавите, но избрах да взема голдените. Окей. Без фак. Между другото, скоро е Коледа и мисля да направим giveaway на няколко прием акаунта. Забравих да спомена. Да, само ви казвам, 100% ще направя. Окей, тук има някакъв къщата. What the fuck? Майко. Добре, според мен, тук не мисля с
30 FPS. Значи, че ще се дигам чемката. Да, то в FPS пак си един същ. Няма разлика. FPS винаги е 20. Там беше 30. Не знам. Така. Добре бе, как може да има там хора, ако само там си Гоши? Радка. Но сбива, върни на картинки, бате. Тя къде ще мъга? Ой, това е хак. Значи, един хакер за клипа. Ще качи клипчето и ще го правя на амнезията. Той ще си види хака. Ще напиша името на хакера в описанието. И да. Това е за клипчето. Надявам се ви е харесало. Ще качвам по-често, обещавам ви. И да, това е.